Как има повишение? Знаем, ще имам да дам подкрепление. А ходят с метро, с колело. О, Нюхов бил министър вътрешните работи. Виждаме, че народната любов преследва нашите политици, дори да са повече. И това ще продължи. Някой елемент само. Нека идва Панизена! Панизена да идва! Имаше насилие от страна на вътре на охраната на заведението, много брутално. Заплахи, заплахи им да ги попадят и така нататък. Просто има някои хора, които си да разбират. Но важно за каузата. Каузата ми е за време това нормално европейска държава. Не, не съм върна да делава сега. Ало. Йовчев? Но Йовчев. Ама аз знам, че е вътре. Ама излезе, но не излезе. Не, още. В смисъл, не излезе от масата. И застана от масата и отидем вече на водата. А, излезе? Да, да не ще Твитвай! Когато падне БКП, не искам аз да съм отново, за да не падне върху мен. Когато падне БКП, да съм отдолу, за да не падне върху мен. Когато Оставка! Легери с вода да се заледи? Не, аз се изненадах. Они идват и те смърко на минус 20, разъмисли си смърко, че вода отгоре. На минус 20, ела! Ела, той пръска с вода, они си крият, че паднали това, не мога ли ги до там са? Да. Те мазали с сапунта по салата. Но с водата като пръска. Да, това е буквално. На мокрите на минус 20 свършва се едно си панал в езеро в студено. Имаш 4 минути време да отидеш на топло, иначе убивате. Да, според мен това е прекалено. Хипотермията те са да се свърши. Най-вероятно скоро ще бъде изведен министър Йовчев, тъй като в момента нови полицейски сили дойдоха и започват да избутат хората. Давай! Бият ви! Хайде,
Видяхте полицията изтласка. Полицията изтласка двете групи, тази към Шейново и тази, която съм аз към улица Шипка. И двете групи са изтласкани. В момента хората са на улица Шипка. Айде да.
Отиваме при Йовчев и го искаме. Отиваме при Йовчев и го искаме. Съобщение, наяде се, наяде. Сега ще тя да видя от другата страна какво се случва. Там, доколкото разбрах, няма камери в момента. Тук има камери на БНТ. Така че нещата, които тук ще се случат, ще бъдат отразени. Аз ще тичам от другата страна. Секунда. Ами, там няма камери, доколкото разбрах. Тук има малко хора и стласкват ги, има камери на БНТ и още някаква телевизия, но от другата страна няма камери. Може би от тук ще мине, но е важно да, да, важно е да се видя какво става. Господин беше виноцет.
Остана ляко цари. Нищо не сме направили. До кога бе? Докато подадат оставка. Защо? Какъв е проблема? Проблем има! Да, какъв е? Какъв е проблема? Слизайте надолу. Това са мирни граждани, които по никакъв начин... Добър вечер. Това е полицейско разпореждане, имаме влез с каската и с кръка на пеле. Да, никой не ми го казва. Да, така ли? Хайде, че няма! Да, без грубости няма смисъл. Ник Майн тази вечер няма да го питам в този ресторан. Друга вечер ще ходим. Искате да отидете в ресторан Клуб на архитекта? И ми чухме, че много хубаво готви, но няма да е тази вечер. Изглежда. Ама, като гледам, не е много спокойно. Еми не. Присяда по някой път. Присяда? Ама на хората, на които трябва да им приседне, не им присяда. Здрави в Томас има. А, да? Гледай, че аз не мога да виждам. Трябваше да използвам такава греша. Не, греш не си на дърс. Показа? Друг път ще говорим. Човека искаше да поделим. Да, защото полицая Иван Иванов от първо репило, мисля, че не е напсува на майка, без да съм го провокирал по всякакъв, по никакъв начин. В смисъл, аз бях на 3 метра от него, видях как удари един студент, блъсна го в гръб, в желязна врата, разнаправо го разцапа на място и казах, защо го удряте момчето, а той почна да напсува на майка. Нямам коментар. Питат тук в нета колко са полицаи трябва да въвечеря един министър на вътрешните работи. Около 250. Да. Минимум. Минимум. В момента министърът Цветелин Йовчев е най-охраняваната личност в света, може би. В момента. С толкова лична охрана. Да. Поне да даде обвиските на полицаите. Утре моди не беше. Хора! Хора, какво правиш тука? Айде, Митко! Изтласкаха от улица Кракра
групата, която беше по-многобройна. В момента част от хората са на края на улица Кракра, а пък другата част са в момента към Орлов мост, където са блокирали, тук са блокираха движението на Орлов мост. Разпръснати са на двете места. Ето. Ти, много якенце. 7-8 отвора ме свалиха и ме ритаха. Да, да. Виде ли ти? Ти не можа да... Не, аз бях на другото място. Его, Цецо е с проветрено якенце. Да говоря с тази. С мен е, добре, чакай само. Ма не, да ми ти пречам. Не, няма ни, само е. Ми не знам дали знаеш какво съм. Фейсбук ме намери, там и ме адми. Добави ме, защото на смисъл аз му мисля, има да, кадри и всичко. Да, бе, да. Така че ще го направим това. Да, значи събрани са около... Има десетки, няколко десетки сигнала. И всъщност една момиче ги обработва от формата на жалби. За какви сигнали с медицински да се... Ами да, всякакви има и такива и без, има такива с медицинско, без медицинско. Въпросът е да са както единичен, т.е. всеки по-отделно да се направи жалба, така и колективно. Така че да е на две нива. Така че пиши ми, адми ми във Фейсбука, а ви ще дам телефона това. Я, ти запиши ми. Че само ще. Поставят. Добре, ами виждате какво е положението. Орлов мост е блокиран с жива верига. Орлов мост е блокиран с жива верига, а пък част от студентите са тук, които са към Софийския университет и те седят на улица Кракра и не си тръгват още. Часът е, мисля, че вече 10. Без на пет. На улицата съм, не виждам Румен, но виждам Коста, аз не оставам. Ето на... Направо сам. Ето да видим какво се говори с полицая. Идвам да спорим, идвам да говорим, ако искате да говорим. Аз иначе никой не ме е карал, прибирам се и така. Идвам, ако искате да говорим, за да няма сблъсък. Защото с всеки сблъсък, сега вие като си отидете, ние отиваме и до 3-4 часа ще пишеме. И утре сутринта съм си на работа и всичките. Ние не искаме да има сблъсъци, но ако вие не изпълнявате каквото ви кажем, с някакъв толеранс... Въпрос е, че те не говорят какво трябва ние да изпълняваме. Вие представлявате толеранс, нали? Те просто много толеранс. Ние подкрепяме също тази власт. Окей, добре, не, аз не представлявам политическата власт. Аз съм от 17 години полицай. Да. И въобще не ме интересува кой е на власт. Аз имам лично... Вие в момента пасите бухуци. Това е... Не, чакай, Ачо. Говориш така означава, нали, някакво изпадане на нивото на разговор. Нещо, което не мога да разбера, според мен е изрично с тия сблъсъци. Еми, излишно е. Значи, например, като беше... Значи, аз даже имах предложение сега да се махна оттам, но нямаме как да ви убедим, че министър го няма. Ако ние бяхме махнали, ние ще се махнем. Не, ще дойдете пак през мен, защото няма да повярвате, че... Добре, ще... И шахме да видим, че няма никой, шахме да се махнем.
Между другото, имаше една жена с кола. Чакай. Идва някаква кола, излиза полицая, нормален човек, и ни казва, това е майка, прибери се при децата си, ние правим път имена, т.е. ние не спираме никой друг, освен чакаме и овчеш. Ако никой не стоеше тук, т.е. ако си беше, но и вие си бяхте отишли, ние ще да видим, че го няма и сутрин. Не ми са заведението, нали? Това е частен сутрин, аз ви казвам следното. Дайте от утре нататък се разбереме. Отидете, протестирате, блокирате. Ама не може по време. Тук хората свикнаха народното събрание, но почвате да блокирате. Ама не може по време. График, напишете график на блокирането, къде какво. Не може по време. Така се прави, предупреждавате се и след това е неминуемо да ви да бъдете изблъскани. А ние не го искаме и вие не го искате. Добре. То цирк ни е ясно всички. Какъв ти? Аз се опитам да говоря това. Полицаите са на работа, те не пазят полицейска власт. Ай как? Същите полицаи са били февруари, били са миналата година, преди 10 години. Ние когато говорим, това, че е примерно, когато вашите колеги казват, взете примерно от това, а не как, ако бях казал от началото, както вие ми казахте, на мен е още три момчета. Отидете на това и ще ви арестувам. Нали? Ако кажете конкретно, излезе някой от вас с мегафон и нещо каже. Да, точно. Направете така, че дропнахме с мегафон, вие почвате да свирвате. Няма как да се чуе перфектно. Там е друго. Разберете, министъра е някаква държава лична. Ние не можем да оставим някой да бъде манипулиран. Да му разправят нещо. Между вас, вие всеки си носи отговорност за вас, но се появява един втори елемент, който не правим саморазправа. Другото нещо, което трябва да се отключи сега. Дали е министър, дали е който да е. Все пак ние не ги управляваме тези хора, защото ние не сме на взвода. Ема то така, аз и на тебе и на тебе ти кажа, така вие като не, така, така не, правата не. На всички, пък после всеки си е сам на себе. Значи аз си лидер, аз си лидер. Щом се били на всичките протести, много добре трябва да виждате разликата между единия протест и между другия протест. Между кой кой? Между протеста с маски, с чупени и с тушени и с февруарския протест. Налитане на полицията на бой. В смисъл, протестираше да налита. Ей, тук бяха, мятаха камъни, боя и ракети. Тук видите ли някой с боя? Някой с боя с ракети с камъни. Миналата седмица имаше. Аз знам, съм привинал няколко кружки вътре по листърда на боя, който ги е правил, знае за тях. Няма как. 2 минути медиите да ме отрезали. Мене не ми трябва да ме отрезат. Мене ми трябва да ме чуят те. Значи сега... Пак ви казвам, значи... За 2-3 минути... За да няма сблъсъци... Се една ако ще пече... Протечирате каквото се справите с исканията. Да, разбираме се, 5-10 минути, но... Улиците не могат постоянно да бъдат блокирани. Ето, вижте сега, 30-40 човека... Въпреки това ви даваме, блокирате. И след малко се разотива. Аз не съм политически полицай, аз говоря като полицай в момента. И то съвсем добронамерено. Ами, че господин Йовчев трябва да дойде и да... И да говориш... Нещо, което трябва да се говориш, че... Може се, че говориш с грешни човек. Аз говоря за... Точно, да. Инвестиращи полицай. Политиците не могат да вземат... Няма как да го правим това нещо. Две минути и, нали, хоп и сатърми да стоим на улицата. А, добре, добре. Аз с някой от вас вече сме познаме говоря, като успея да останава, ако так се разбираме, ако е трудно, ми трудно е. Вие сте, ем казвате, не съм лидер, ем съм трудно. Ема снете готови, че това наистина сте го разпочваме. Окей, добре. Днес минало за минало. Няма как да го правя. Търсете някой, някой, по-старшия по мене ме няма, някой. Специално тук за тия улички. Не, няма чак да стане само нещо допустимо. Сега другото, което е, ако полицията реши, нали смисъл, ще предприеме много по-други мерки, но ние, ако вие не оценявате колко е толерантна вече, не, не, сега... Ние не ме политиха по душата. Вие ги знаете, има гражданство. Значи, както и ние сме толерантни са. Вече няма, до сега беше толерантна полицията спрямо мен, днес ме удариха в лицето. Симрук. Аз разбирам, че... Има два полицаи на пръстени с някакъв това. И един се щупа на ръка. Как че това съм пръстен, това съм чупил ръцете? Страни на източната града. Аз ви го казвам да си знаете. Има ли сред вас провокатор? Няма, гледайте се ви. Добре, аз последния въпрос, който имаме е... Имаше двама с порязани пръсти, защото държаха оградата. Има двама с напръскани с прес в очите, един с съмнение за фрактура, в момента му пратим. Дано няма нищо. Те не са, полицайите, в
в парламента в момента няма никой и не разбрах защо е тази агресия към парапетите. Ама не, към парапетите. Еми ето сега вие ще ми кажете, не, не си бяхме отпред, ти отстрани са друга група. Не, аз не казвам. Парапетите се премахват, защото те нямат място между гражданите и парламента. Ако не починя, не дайте да се оплаквате, че има някакво сблъсък. Това, което аз съм да кажа. Колега, който беше горе, разтрухте ли го и защо? Не, не. Той е опасен, като го прави това нещо. Сега, ако падне, ще каже полицията не даде никакви мерки. Първо, той е употребил сериозно количество алкохол. На първо място. Сега, дали е употребил дрога, вече не знам. Той не си стои на краката. Не знам, не го казвам. Ама вие го помните, когато той беше, когато с доброволно слезе, той вече трябва да бъде опасен. Ами той ще качи след 5 минути на друго място. Дали ли сме и може да бъде опасен? Добре, а... Ако вече... Той е опасен и за себе си в момента. Съгласен ли сте? Ако падне от 3 метра, ако падне, да, слезе, той когато излезе тогава. Да, бе, сега бе по малка в момента. Имаше неадекватно поведение. Добре, окей. Хубаво вече. Добре. Е, сега ти махам. Няма да е хубаво. Е, на шут е си къде си отива? Значи, има малко забавене, има малко забавене. Ама и търсим, опитваме се да търсим дело. Вижте, от малко, най-мече, вие не сте. Ама ни... Не е вярно, не е вярно. Ние не е вярно. Ние не е вярно. Полицайки също не е вярно. Ама вие сме повече от вас, защото вие излизате при 11, но не сме вършили. Не, не е вярно. Никой ви не е вярно. Мата! А, така, това е спорът. Да, да, казвам ти. Не, не е спорът. Не дейте, стигате темата. Ами не, да го принцип. Аз казвам за вас. Не, няма. Представяй. Самите някои от вас идвате ми целия ден, дойдоха и ми казаха, тия не са от нашите и са платени. Те са от бомбички, са от вашите стали. Значи ние сме се опитвали винаги правникава провокация. Тук в момента посадите за сенци. Не, има се някакъв проблем. Добре, вече при гражданско непочине, което вие правите, е нормално да стане някакъв сблъсък. Ние се стараеме да е минимален, старайте се и вие. И ние се стараем. Това, което ние ви казваме, отбранете се заедно с нас, за да не сте. Да плащате данъци, да нямате заплати. Това, което се говорим. Стане! Дайте да говорим нещо. Е, мое да се говорим, да се стане, нали? Измисли се, еми се защо е. Ето казвам ви. А съвсем друго е да ходят те. Така, разбираме се, мърдате се да не пречиме, защото има и други хора. Ние като полицай трябва да се гониме. Ние не може да не пречим. Не само на вас, а и на другите граждани. Смисъл, не може да не пречим на никой да протестираме. Какво протестираме, никой не пречим на никой. Ей, не трябва да си. Ето, тук имаме фенка на Антон Златанов, който говори с нас, главен инспектор Антон Златанов, който се представи по някое време. Така че имаме си фенки. Негови. Човек е... Добра отговор в мен. За студентите. И ако не ми слушат вувузелата, но оставя. А имаш една вувузела с мачка, да? Така ли е? Зелена ли беше? Еми някъде там беше минало долу. Ще нямам жито, обещава, утре ще донеса жито. Ама зелена ли? Зелена беше. Аз видях една вувузела в краката си и имаше... Че тази вувузела ми... Полицая стоя до мене, стоя и взе да ме дърква вувузелата. Двама полица и аз почвам с другата. Един ме фаща ръката да не мога да се дърпам вузелата и другия дърпа е така. И ме сека вузелата. Аз не можах да разбера за какво ми сека вузелата. Бях много опасен с нея. Обаче ми е много тъжно, защото ми е от 5-6 години. Утре ще запалим по свещичка. Ще направи жито. Ще пусне една това. Избучай на път. Аз просто на бой. Добре, ами за днес беше... Да, това. А, айде, гладно. За днес беше това. Приключвам. Знаете къде можете да видите кадрите. Ще ги кача в интернет сайта ми www.ivobos.com. И така. Чао за сега.